Българските народни танци са една много добра метафора за това колко е важно кой те води отпред на хорото. Както при танците е важно първия човек на хорото, така и в работата е важно кой е човека, който е твой лидер. Казвам се Росица Иванова и съм част от компанията вече от почти година. Работя като Executive Assistant на ръководителя човешки ресурси. Извън работата си съм майка на 2 деца. Обичам също така да чета, пътувам и танцувам. А какво е общото между танците и работата ми? Това е ритъмът 7-8. Ставам сутрин в 7, а 8-часовия работен ден завърта колелото от бавно към бързо и обратно през целия ден. Още в началото на кариерата ми дадоха един много добър съвет, който ползвам и до ден днешен. И това е да сложа ясни граници между работата и личния живот. А възможността, която предоставя ЦИУК е чрез гъвкавото работно време, тръсте цикли в опцията и 4-дневната работна седмица ми дават възможност да прекарвам време както със семейството си, така и за хобитата си. Това е школата, където тренирам български народни танци като мое хоби. Тя е олицетворение на това колко е важно кой стои отпред на хорото. Първите стъпки не винаги са показател. Понякога те са плахи и несигурни, точно като на прохождащо дете. Но е важно да надграждаме и да не спираме, докато не постигнем целите, които сме си поставили. Това, което ме привлече в компанията е Work-Life Balance, който фирмата предлага. Компанията има многобройно успешно реализирани проекти, с които се гордея и аз, но това, което за мен прави разликата, са хората. Всички в българския офис, а и по другите локации са изключително амбициозни, мотивирани да бъдат по-добрата версия на себе си и да виждам това всеки ден около себе си е изключително зареждащо и мотивиращо. Освен работата, умеем да се смеем заедно, да се забавляваме, играем игри. Дори и хобитата ни понякога се преплитат и ходим заедно на тренировки. В ЦИУК имаме възможността да зададем свое собствено темпо. Следвайки професионалните стъпки, ние задаваме и собственото си темпо на работа. По-доброто отношение води и до по-добри резултати. Предимствата на 4-дневната работна седмица са това, че ни дава възможност да обърнем повече внимание не само на семейството си, но и на самите нас.